Силна градушка удари София, проливният дъжд наводни улици, подлези и повали дървета. Жълт код за опасно време и утре. Скок на цената на тока с 2% от средата на лятото. Всички други тълкования са спекулативни. Още за разчетите на енергийния регулатор след минути в новините. Синдикатите искат 1080 лева минимална заплата от до година. Средната заплата за нормалните неща трябва да е не по-малко от 1600-700 лева. Възможно ли е такова увеличение? В средата на кампанията какво показват прогнозите на агенция Тренд за подреждането на партиите на изборите? Три европейски държави се готвят да признаят независима палестинска държава. Границите й трябва да бъдат очертаните преди 4 юни 67-ма с Йерусалим като поделена столица. Как реагира Израел? Здравейте с новините на Нова в сряда. Добър вечер. Буря и градушка в София и в този момент. По данни на Националния институт по метеорология и хидрология, най-сериозно е засегнат столичният квартал Младост 1. 40,8 литра на квадратен метър дъжд са паднали там, а градушката е била с размер на лешник около 8 мм. Интензивни са били валежите в кварталите Дружба, Дървеница и Студентски град. А каква е ситуацията и към момента, ще ни каже нашия репортер Михайла Карабельова. Слушаме те, Михайла. Добър вечер. Проливен дъжд, придружен на два пъти градушка на места в столицата, превърна улиците на София в реки, както виждате и зад мен. И в момента дъжд се излива над София. А какви са последствията? Десетки наводнени улици, приземни помещения. Данните на Столична община сочат, че към 17 часа аварийните екипи са реагирали на 4 сигнала за отводняване. Затворен един от подлезите за коли на булевард Цариградско шосе. Екипи отводняват и в този час най-ниското ниво на един от големите столични молове. Към 18 часа на 50 сигнала пък са отреагирали от пожарната. Те са западнали дървета, наводнени приземни помещения и шахти. Както казах, и в този час силна буря има над София. От общината допълват още, че извършват наблюдение на речните корита и общинските язовири, които по данните на Столична община, изпратени към 17 часа, са в нормите. Така че продължаваме да следим как ще се развие ситуацията в София и в този час бурята тук над града продължава. Ела Карабельова за лошото време над столицата. А предупрежденията на синоптиците са и утре в Северо-Западна и Централна България времето да е неустойчиво. Възможни са силни валежи и градушки в следобедните часове. Жълти кодове са обявени за няколко области. Виждате ги на картата. Къде е вероятността за градушки е най-голяма за утрешния ден? Ще видим в прогнозата веднага след емисията. Наводненията унищожиха земеделска продукция. Има и една жертва. Преди да дойде в България, силната буря предизвика сериозни проблеми в Сърбия. На места бяха затворени пътища, имаше спирания на тока, градушка е ударила няколко града. Според властите, ледените парчета са нанесли значителни щети. Жертвата на стихията е жена, която е загинала в град Сомбор. Върху колата й е паднало дърво. В Нови пазар стихията отнесе част от главна улица. В непосредствена близост са се движили автомобили, но никой не е пострадал. Комисията за енергийно и водно регулиране даде конкретна цифра за поскъпването на тока от 1 юли. Темата вече се беше превърнала в една от водещите в предизборната кампания. От регулатора обявиха какво поскъпване се очаква от 1 юли. Добромир Николов представя сметките на КЕВР. Добър вечер, Добромире.
Добър вечер. През последните седмици се чуха различни прогнози от политици и експерти от поскъпване на тока с 30% до 10%. Депутатите също се опитаха да се занимаят с темата на извънредно заседание с нощи, но не успяха да съберат кворум. Така и не изслушаха заместник министъра на енергетиката и председателят на КЕВР Иван Иванов. Именно днес той даде брифинг, на който посочи цената, която се очаква да плащаме от 1 юли. Поскъпването ще бъде около 2%. На фона на прогнозите за поскъпване на тока от 30%, председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов направи много по-оптимистична прогноза. Средното изменение на цената на електрическата енергия от 1 юли 2024 година ще бъде около 2%. Всички други тълкования са спекулативни. Увеличението е сметнато с условие, че държавата покрие дефицита във фонда за сигурност на електроенергийната система. Точна информация колко пари ще са необходими не е ясно. Дори и вчера беше заявено от служебния министър-председател в залата на Народното събрание, че правителството на Република България ще вземе такова решение и върху именно покриването на дефицита във фонда ще почива и нашето окончателно решение от 1 юли. Това ще се случи, бъдете сигурни. Споровете за цената на тока тръгнаха от заявлението на АЕЦ Козлодуй на каква стойност да се изкупува произведената енергия. То предвиждаше драстичен ръст. Впоследствие беше направена нова заявка. Миналата година от централата поискаха 69 лева и 77 стотинки, а сега 69 лева и 14 стотинки. Цената на електрическата енергия от АЕЦ Козлодуй ще остане практически непроменена. Окончателното решение ще бъде взето на 1 юли от КЕВР. Синдикатите проведоха спешно съвещание, на което се търси решение за прилагане на Европейската директива за минималната работна заплата. Срокът да я приемем е 15 ноември. Профсъюзите настояват от 1 януари 2025 минималната заплата да стане 1080 лева. Позициите на синдикати, работодатели и държавата събра Георги Крамфилов. Жоро, разкажи ни. Добър вечер! Към момента минималната работна заплата е 933 лева. Според новата методология за до година тя трябва да се изчисли на 50% от средната за предишна година, като по прогнозни данни тя трябва да стане 1080 лева. А сега, нека сравним исканата от профсъюзите минимална заплата с заплатата за издръжка, която те самите ежегодно изчисляват. 1454 лева, виждате, разликата е осезаема. Но синдикатите казват, че това е само стъпка в правилната посока, а до 15 ноември трябва да са приели и Европейската директива за минимални заплати, която е подобна на нашия закон, но с още изисквания. Детайлите следват. По новото трудово законодателство от 1 януари до година минималната работна заплата трябва да бъде 50% от средната за година назад, което по предварителни разчетия прави малко над 1000 лева. Според Атанас от Казанлък, това е крайно малко. Средната заплата за нормалните неща трябва да е не по-малко от 1600-700 лева, за да има човек всичко необходимо, което си пожелае. 1000 лева са малко, за мен са малко, на днешните цени. Въпреки че увеличението се очаква да е близо с 15%, синдикатите не са доволни от новата методика. А от Министерството на труда заявиха, че вече текат работни групи за приемане на Европейската директива, която да доусъвършенства сегашната формула. Една методика, която всички критикуват. Както синдикалните организации, така и работодателските организации със своите мотиви за това, със своите аргументи. В момента тече работната група, която се занимава именно с промени в нашето законодателство с цел имплементиране на директивата в частта за колективното трудово договаряне. Въпреки очакваното увеличение, профсъюзите смятат, че това не е достатъчно. На 1 септември министър на труда трябва да издаде постановление, в което да определи размера на минималната заплата от 1 януари 2025 година. Трябва да бъде поне 1080 лева. Това са отчет сметките. Това са 147 лева повече, отколкото е в момента. Преди няколко години, 2021, средната и жизнения минимум са почти едно и също число. Т.е. минималната работна заплата е далеч от това да кажем, че имаме нормален доход. Според работодателите, изравняване на минималната работна заплата със средния облагаем доход също не е добър план. Минималната работна заплата в редица региони за редица браншове се изравнява с средния осигурителен доход, което е недопустимо. Това може да доведе до фалити на предприятия в редица региони, до обезлюдяване. Бизнесът посочва и, че заплащането трябва да се обвърже и с производителността на труда.
За 2023 година производителността на труда в България е 56% от средната за Европейския съюз, което означава, че на практика ние не можем да си позволим такива скокове от 15-20%. За новините на Нова, Георги Карамфилов. След първия символичен протест на висшите училища и на прага на втория, синдикати, ректори и просветното министерство постигнаха частично споразумение. За какво се разбраха и удовлетворява ли това исканията на университетите? Отговорите от Алис Дамянова. Въпреки че университети и синдикати ясно заявиха недоволството си не само към заплащането, но и от отношението на властта, в крайна сметка първата стъпка беше направена именно за заплатите. Така всеки академичен преподавател вече трябва да получава с 290 лева повече. От миналата година ги чакаме. Борбата, както и вие видяхте медиите, беше много сериозна и просто вече на нас всички колеги ни беше така сериозно прикипяло, ако мога да кажа. Преговорите вървят добре. Тези, които ги представляват синдикалните ни структури, са работещи в системата и отлично познаваме отвътре проблемите. Дори първата стъпка между преговарящите страни да е направена, тя все още не е достатъчна, за да бъдат изпълнени промените в закона за висшето образование от март тази година. Според тях, основната заплата за най-ниската академична длъжност трябва да стане 2516 лева, а с отпуснатите средства от миналата седмица тя ще достигне едва 2100. За нас е много важно младите хора, които идват да работят в университета, да бъдат достойно заплатени, за да имат стимул да останат и да работят в България. За да подсигурят първо техните заплащания, парите от постановлението на Министерски съвет за 39 милиона лева вече са постъпили по сметките на университетите. Следващ приоритет е заплащането на останалите академични длъжности. Разяснихме, че с второто постановление ще постъпят нови около 6 милиона лева, за да има още по 50 милиона и да има равна стъпка от 290 лева за всички групи. Така, според сметките на синдикати, ректори и просветното министерство, всички минимални заплати ще нараснат с 290 лева. Исканията за още около 100 милиона лева и протестната готовност на синдикати и университети се запазват, ако промените в закона за висшето образование не бъдат изпълнени в срок до 30 юни. Не го правим само за лична облага. Нещата, които искаме, те са много малко и това е най-малкото уважението към професията. За новините на Нова, Алис Дамянова. За минималната работна заплата и за парите за висшите училища ще говорим за това в интервюто в новините. Гост ще бъде главният икономист на КНСБ Любослав Костов. Служебното правителство избра нов състав на Комисията за защита на потребителите. Председател става Мария Филипова. До вчера тя беше заместник-председател на Комисията за финансов надзор. Била е и председател на Държавната комисия по хазарт. 33-годишен мъж е открит мъртъв в кресненското село Влахи. Сигналът е подаден в 6:40 тази сутрин. Починалият мъж е пастир. Какво още се знае за случая сега от Антон Чавдаров? Тони към теб. Здравейте, от какво точно е починал 33-годишния пастир, ще се установява в досъдебно производство, съобщиха от окръжната прокуратура. Тогава ще стане ясно и дали е имало насилствена смърт или става въпрос за нещастен случай. Днес през целия ден служители на полицията, подкрепени и от експерти в София, направиха оглед на мястото. Така или иначе обаче бе трудно да се установи имало ли е насилствена смърт в Влахи. Единственото, което се знае, че смъртта е настъпила в мазена къща в силно отдалечен район над селото. Напълно безлюден е този район. Тепърво обаче, пак повтарям, ще стане ясно убийство или не е случаят от Влахи. Това е за сега тук. Антон Чавдаров с тази информация. Трима задържани при акция на полицията и прокуратурата срещу разпространението на наркотици. Разследването е започнало по сигнал в началото на годината. Открити са над 2700 стърка марихуана. Те са отглеждани в необитаема къща в столичния квартал Орландовци. Групата е оборудвала оранжерията с изключително модерна техника, твърдят разследващите. Един от тримата задържани вече е известен на полицията за разпространение. Задържаха за часове мъжа, който е нападнал и се опитал да изнасили 11-годишно дете в центъра на Мездра. Това е станало в светлата част на деня, близо до сградата на общината. Въпреки че мястото е оживено, нападателят успял да избяга, задържан е часове по-късно на Пловдивската гара.
37-годишният безработен мъж дошъл от Берковица с влак, който спрял на гарата в Мездра за 30-минутен престой. Излиза по време на престоя, за да си купи нещо за хапване и извършва много грубото и дръзко деяние. Напада детето в храсти, които се намират зад пешеходен тунел до сградата на общината. В някакъв момент момиченцето успява да се отскубне от нападателя, да набере баща си по телефона и да изтича на булеварда, където среща първо Антуанета. Детето беше много разстроено, на телефона с баща си крещеше. Тате, едва да ме вземеш. Един се опита да ме изнасили. Хора наоколо се притекли на помощ и помолили да опише нападателя. Въпреки големия стрес, но се обърна и ми каза, беше побелял с сини очи. Детето го разпознало и пред разследващите, които допълват профила му. Не е осъждан, криминално не е проявен, няма психични проблеми. Мъжът обяснил, че на път към морето е прекалил с алкохола. Към момента е привлечен като обвиняем за държане за 72 часа. Внесено е искане в районен съд Мездра за вземане на постоянна мярка за неотклонение. Обществеността трябва да знае, че ние сме много чувствителни към такива престъпления. Законът предвижда от 1 до 6 години лишаване от свобода. С детето в момента работи психолог. За новините на Нова, Румяна Попова. Специализирана полицейска операция срещу купения вод в няколко квартала на София. Задържани са 26 души, 7 от тях заради търговия с гласове. Сигналите за купуване на гласове за предстоящия вод на 9 юни, както и образуваните досъдебни производства, са повече от тези на предходните избори. Това отчете директорът на столичната полиция. Освен списъци с имена, телефони и суми, на претърсваните адреси са намерени още наркотици, фалшиви документи и акцизни стоки без бандерол. Сега към нагласите за предстоящия вод. Проучването е на агенция Тренд по поръчка на вестник 24 часа. Изследването е реализирано в периода между 11 и 18 май чрез пряко интервю лице в лице сред 1003 души на възраст над 18 години. И така, ГЕРБ – първа политическа сила в електоралните предпочитания за предстоящите на 9 юни парламентарни избори, с преднина виждате от 10,7% пред ППДБ. Самата продължаваме промяната Демократична България с почти сходен резултат с ДПС и Възраждане. Според социолозите, оставащите дни на кампанията ще решат битката за второто, третото и четвъртото място. БСП задържа петата позиция с 8,5% от гласуващите, следвана от Има такъв народ с 5,5%. Под чертата от 4% остават Солидарна България, Синя България, Левицата, Български възход, ВМРО. Опцията Не подкрепям никого събира малко над 5%. Подобни са резултатите и в нагласите на тези, които са заявили, че ще гласуват и за кандидатите за Европарламент. Да погледнем сега към избирателната активност на предстоящите парламентарни избори. Очаква се тя да бъде около 48% от пълнолетните българи, живеещи на територията на страната. Приблизително се очакват между 2,5 милиона и 2 милиона и 700 хиляди избиратели пред урните на 9 юни. Както изисква закона, още веднъж да кажем, проучването е на агенция Тренд по поръчка на 24 часа, направено между 11 и 18 май, чрез пряко интервю сред 1003 души на възраст над 18 години. Всъщност, качествената промяна между април 23-та година и сега е, че продължаваме промяната от статут на голяма партия, която се бори за първото място, стана със статут на по-скоро средна партия и е в една група с практически сходни стойности с Движението за права и свободи и Възраждане. ГЕРБ запазват нивата си на подкрепа, които са ни познати може би от вече повече от 2 години и половина. Кампанията ще пренареди втория, третия и четвъртия. Да. Оставаща кампания, защото не трябва да забравяме. Влизаме в финалния решаващ етап. Три европейски страни обявиха, че ще признаят държавността на Палестина. В координирано обращение премиерите на Испания, Ирландия и Норвегия обявиха, че Палестина ще бъде призната за независима държава от 28 май. Решението беше посрещнато с бурно недоволство в Израел. Министърът по националната сигурност Бен Гвир го нарече награда за убийците.
Посланиците в Мадрид и Дъблин бяха изтеглени за консултации. Повечето страни в ООН признават Палестина като независима страна, но досега Съединените щати и големите западни държави не са в тази група. Тел-Авив настоява, че признаването на Палестина е директна заплаха за съществуването на Израел. Норвегия ще признае Палестина за независима страна с всички права и задължения, които проистичат от това. Тя трябва да спазва международното право. Границите й трябва да бъдат очертаните преди 4 юни 67 с Йерусалим като поделена столица. Признаването на Палестина представлява подкрепа за умерените сили, както в Израел, така и сред палестинците, сили, които са в отстъпление в този продължителен и жесток конфликт. Едно нещо е напълно ясно. Премиерът Нетаняху няма план за мир, няма проект за Палестина. Борбата с терористичната групировка е легитимна и необходима, но Нетаняху създава толкова болка и разрушение, такъв хаос в Газа, че поставят в сериозна опасност изпълнението на проекта за две отделни държави. Страните, които днес признават палестинска държава, награждават убийците и насилниците. Искам да им кажа, че няма да допуснем дори декларация да има за такава държава. Стотици хиляди иранци отдадоха почит на президента Ебрахим Рейси, който загина в неделя при катастрофа с хеликоптер. Около Техиранския университет беше отправена молитва от върховния лидер на Ислямската република Аятолах Али Хаменей. Рейси беше сочен за евентуален наследник на 85-годишния върховен водач на Иран. 40 чуждестранни делегации присъстваха на траурната церемония. Рейси ще бъде погребан в четвъртък в родния му град Машхад. У нас МВР разпореди спешни проверки на Дунав мост 2 край Видин и новоизградения буферен паркинг, на който трябва да влизат тежкотоварните автомобили. Това се случи след недоволство от страна на превозвачи заради дългото чакане на границата. А на Дунав мост край Русе започва ремонт. Каква е ситуацията на двата моста между България и Румъния, сега от репортерите на Нова? Започваме с Дунав мост 2 и Биляна Борисова. Добър вечер, Биляна. Добър вечер. Към момента опашката на Дунав мост 2 посока Румъния е около 5 км, запълнена и капацитета от 550 места на буферния паркинг преди моста. Шофьорите недоволстват и заради това, че заради новия мост се удължава времето им за чакане и така трафикът не се облегчава. Реакция днес дойде и от политическите коментари. Председателят на ДПС Делян Пеевски призова за незабавна реакция на служебните министри на транспорта и на МВР във връзка с създаденото напрежение на Дунав мост. По думите му, отговорност на изпълнителната власт е да осигури условия и адекватно съдействие. Темата коментира и Тома Биков от ГЕРБ, който заяви, че най-спешната мярка е България да бъде приета в сухопътния Шенген. Като временна мярка смята, че може да бъде полагане на помощна инфраструктура. Всеки дневно стотици тежкотоварни автомобили се налага да чакат на километрични опашки, за да преминат Дунав мост 2 и продължат към Румъния. От тук нататък, като гледам опашката до довечера или до нощеска. Имало е случай, опашката, като дойде проверяващи от София, опашката взимат за нула време и е чиста. А когато няма проверяващи от София, е така е. Значи това иска да каже, че слабо работи. Шофьорите на камиони твърдят, че заради новоизградения буферен паркинг преди Дунав мост 2 от седмица им се налага да чакат още повече. Те твърдят, че трябва да влязат на него задължително. Чакаш 5-6 часа да влезнеш в паркинг и там от 15 нагоре. Не се знае колко ще чакаш вече. А задължително ли трябва да влезе? Казва, че е задължително, но не знам по кои закони. Аз пътувам примерно 4 часа, тук чекам 4 часа и накрая вътре седим още 18 часа, примерно. Файданик. Паркинга е супер. Това мога да кажа, отколкото да стоя на пътя и да няма къде да спра, се изкъпя и да ползвам туалетна и да си наготвя и всичко, ако щеш. Заради транспортните проблеми на Дунав мост 2 предстоят проверки. Кой и защо пренасочва шофьорите на тирове да влязат на платения буферен паркинг? Министерството на вътрешните работи в рамките на своята компетентност прави и ще продължава да прави всичко необходимо за максимално облегчаване на трафик. За новините на Нова, Биляна Борисова. Основен ремонт на Дунав мост при Русе ще започне в средата на лятото. Очаква се да продължи 2 години. Каква организация за преминаване ще бъде създадена и може ли да се стигне до задръствания от двете страни в разгара на туристическия сезон? Наталия Йорданова по темата сега.
Добър вечер. С близо 45 милиона от бюджета в средата на юли се очаква да започне ремонта. През това време в българският участък на моста движението ще се извършва само в една лента. Ще бъде регулирано и с светофар. От фирмата изпълнител обещаха да работят без почивен ден и с удължено работно време, така че да приключат ремонта преди предвидения срок от 2 години. Оптимистичната прогноза на Агенция Пътна инфраструктура е да няма по-големи задръствания, дори и през летния период, когато хиляди румънци пътуват към България, както е имало и до сега. Въпреки това, гражданите обаче и на двете държави ще бъдат предупреждавани да използват и другите гранични пунктове между България и Румъния. А за облегчаване на тежкотоварният трафик, някъде около месец, месец и половина, се очаква да заработи и фериботна линия от Русе до Гюргево, която значително ще разтовари товарните превози. Очаква се да превозва на ден около 200-250 камиона. Информация на Наталия Йорданова. Благодарим. Ръст на имуществените застраховки у нас. Това показва проучване на Асоциацията на българските застрахователи. Според данните се е увеличила и сумата, която домакинствата отделят за сключването на полиците. Какво точно показват данните, ще разберем от Иван Кънчев, който вече е в студиото на новините. Добър вечер, Иване. Добър вечер. От Асоциацията сравняват данните, които са събрали през 2024 година спрямо тези през 2023. Но да погледнем към процента на хората, които са отговорили, че са застраховали дома си. През 2024 година те са били 64%, докато през 2023 59%. През тази година са повече и тези, които са отделили между 80 и 150 лева за полицата. 21% са платили между 40 и 80 лева. Според данните има и ръст в доверието към брокерите, тъй като се увеличават с 14 пункта тези, които са сключили за страховка, след като са получили препоръка от специалист. Ирени и Лозана, с които ви срещаме сега, имат застраховки на домовете си. По неволя. Имат много течове и от тогава вече всеки година си застраховам апартамент. Два пъти ме наводниха. Но има и неизпатили. Не съм се интересувал. Според последното проучване на Асоциацията на българските застрахователи, броят на полиците расте. И вярваме да чукаме на дърво, че това въобще няма да стане. И това е универсалната защита, която използваме. Но на практика не е така. Именно колкото повече говорим за нещата, за рисковете, които са около нас, те се възприемат. А освен, че са повече, са и по-високи. Те са склонни да отделят към момента 150 лева за такъв тип продукт, като миналата година това е било около 100 лева. В офиса на Анелия Ангелова също отчитат ръст. Причината е в нарастващата обща култура на хората, които разбират колко достъпна е застраховката домашно имущество. Смятам, че много повлия и земетресението в Турция, в което нагледно се видяха какви могат да бъдат щетите от катастрофичните рискове. Според анкетата все повече са и тези, които сключват застраховки след консултация. Имам толкова и толкова квадратни метри апартамент, искам да му направя застраховка. И най-странното е, че много често, като им кажем цената, казват това цената на месец ли. Според брокерите, през последната година застрахованите избират да сключат полица и за допълнителни рискове, като например кражба. За новините на Нова, Иван Кънчев. Сега за турбуленцията при полета на сингапурските авиолинии, при която вчера загина 73-годишен мъж. Самолетът пропадна на височина 11 000 метра. Как се стигна до инцидента и колко ключова е ролята на авиометеоролозите в такива ситуации? Провери Запрян Запрянов. Боинг 777 лети с 211 пътници на борда. Внезапно самолетът попада в силно турбулентна зона. Имам счупени зъби и болки във врата. Много хора лежаха на пода, бяха напълно парализирани. Ами това е каченото струйно течение, което рязко промяна, грубо казвам, плътността на въздуха. Като си е като пропаден с асансьор. Експертите са категорични. Колкото и да е силна турбуленцията, тя не може да разруши корпуса. На крилата много се огъват в крайните зони до 2-3 метра, просто като птица летят и опитват да оберат турбуленцията. Но ключът към безопасността държат метеоролозите.
Колкото са по-точно метеорологичните карти и прогнози, толкова по-добре знаеме къде има турбуленция. За съжаление, не винаги знаеме къде има турбуленция. И тук идва втория момент, РВД, и те могат да предупредят, че на дадена височина или в даден регион има турбуленция. За да го сторят, ръководителите на полети са в постоянен контакт, както с пилота, така и с авиометеоролозите. В тази зала денонощно дежурят 16 души. Тук се изготвят всички прогнози за нашата страна. При нас точност от няколко метра в секунда са важни. Прогнозата се изготвя с помощта на наблюдателни системи, сателити и радари. Има постановки, в които се очаква турбулентност. Например, когато силен вятър обтича планина или пък се наблюдават такива облаци, от които гърми. В случая с Боинг не всички пасажери са били с предпазни колани. Затова, по думите на Анелия Трифонова, която е стюардеса, спазването на правилата при турбулентност може да спаси живот. Случвало се да ни спомнят, може ли само за секунда да си, нали, извадя чантата, при което в този момент е много важно ние като екипаж по най-бързият начин да реагираме, да помогнем или да съдействаме на пътникът с цел по-бързо да вземе мястото си, да закопча и затегне добре предпазният си колан. За новините на Нова. Заприян Запрянов. В навечерието на 24 май, денят на светите братя Кирил и Методий, българска делегация, водена от президента Румен Радев, замина за Рим и Ватикана. По традиция за празника, папа Франциск ще приеме утре българската делегация на аудиенция. От Рим сега включваме нашия пратеник Мия Димитрова. Добър вечер. Добър вечер от Рим. Посещението на българската делегация в Италианската република започна тази сутрин с много наситена програма. В началото на деня президентът Румен Радев заедно с президентите на Италия и Гърция откриха офис на Европейска правна организация. А сега се намираме пък в българското посолство в Рим, където се провежда и традиционен прием за 24 май. Виждате колко хора са се събрали, а иначе утре ще бъде и аудиенцията при папа Франциск, като това ще бъде трета аудиенция при Светия Отец за Румен Радев. По-рано държавният глава участва и в откриването на изложба, посветена на Атон. Ето какво каза там. Ден, в който ние се прекланяме пред църковно-дипломатическата мисия на светите брати Кирил и Методий и пред тяхното непреходно духовно наследство. Отношенията между Българската православна църква, между българската държава и Светият престол датират от векове. Още от 868 година днешната изложба е едно прекрасно продължение на тези отношения. Ето такива бяха темите днес. Не пропускайте спорта и важната прогноза за времето след секунди. А след това е интервюто в новините. Ще се видим след малко.